Здравейте, фанатици! Извинявам се, че изглеждам толкова нелепо, но сега ставам и имам желанието да заснема клип. Дано това, тази импулсивност да не ми донесе лоши беди, защото играеме с националния отбор срещу отбора на Швейцария, приятели, и е време да биеме и да мачкаме наред. След това имаме мач срещу Унгария. Още не знам къде се намирам, но е време да играем сериозно и да победим отбора на Швейцария. Време е за битка. Националният отбор на България излиза срещу Швейцария на стадион Васил Левски. Ето и групата, тежка група. Трябва да участваме на голям форум и за това трябва да печелим, особено такива домакински мачове като този. Трябва да дадем всичко от себе си. Няма много зрители по трибуните. Някъде около 20-25 хиляди зрители има на стадион Васил Левски. С вас е Петър Василев. Ека чуем и химните на България само. Швейцария да си ходят. Не ни пуснаха никаква химна. Защо така? Не зная. Изведнъж изчезнаха и швейцарците. Видяхте ли как се телепортираха там? Ето ги, ето ги! Не са изчезнали в космоса. Начален съдийски сигнал. България срещу Швейцария. Какъв изстрел там? Пламен Илиев се намеси, а за нас все още няма пролука към вратата на Швейцария. Ъгов удар. Ъгов удар, който можеше да донесе много голяма опасност, тъй като наш играч увисна там. Загуби единоборството. Първият матч, приятели, който съм коментирал, първият клип, който съм пуснал на FIFA, е с националния отбор. Край на първата част, резултата е 0 на 0. Трябва да наложим агресивно темпо, повече преса и да разгромим тези швейцарци. Какво е това подаване? Дадох настрани с извеждащо подаване, обаче явно играта прецени да не подаде точно така, както искам, и оттам ще дойде гола, защото играта не ми подаде гола. Със сигурност извъртях стрелката. 1 на 0 за отбора на Швейцария. Шакири вкарва гол. Ключова грешка там. Натиснах извеждащия пас и стрелката си я насочих точно за да я свали, а той я свали на играч на гостите и оттам последва центрирането. Ето го и ударът на Шакири. Няма да стане така, приятели. Няма да стане така. Време е за някакви промени, поне да сме опитали, ако не друго. Време е за гола! Време е за гола! Не! Беше спрян там наш играч. Не можа да нанесе изстрел. И все още нямаме удар в очертанията, дори към вратата на отбора на Швейцария. Съжалявам за което. Съжалявам за слабата игра, приятели. И се надявам до края на срещата нещата да се променят. Но може и да се променят към по-лошо за нас, защото сега Шакири центрира. Ако не беше там Пламен Илиев, това щеше да бъде 2 на 0 за Швейцария. Ето, вижте отново тази намеса. Много по-добри са швейцарците. Шакири, този Шакири ни турмози от самото начало. Сега гредата ни спаси. Този играч Шакири е нещото, което дава сила в отбора на Швейцария. При нас такъв човек не виждам. Но да, но да блесне някой удар. Какъв гол! Какъв гол! Сякаш от нищото дойде. Помислих си, че топката ще прехвърли вратата. Спас Делев изрита топката абсолютно случайно. Нямаше тук... Не! Много добре си изрита топката. Да видим още веднъж. Не погледна към вратата. Вратарът на Швейцария просто не можа да реагира. Резултатът е изравнен 1 на 1. Много често се получават такива удари и понякога са изключително слаби в FIFA 2019, когато играчът не е добре подготвен и няма нужната
подготовка да отправи силен изстрел, но ето че тук се случи и късмет за нашите и вратарът въобще не реагира. И един на един изравняваме на отбора на Швейцария. Изключителен гол. Доволен съм, че това се случи. И дано да можем да направим и още нещо. Първият ни изстрел в очертанията на вратата на Швейцария дойде. И гола. Гол, който трябва да даде сигурност, но ето този човек. Ето този човек ни тормози. Сега опасно за Швейцария. Дано да не им дадем пространство. До края трябва да е борбата, иначе няма нищо да стане. 85-та минута. Един на един. Много по-слаби сме от швейцарците, но... важното е, че не губиме и можем сега да направим още нещо! Ивелин Попов! Айде Ивелин Попов и гол 2 на 1! 86-та минута. България нанася своя съкрушителен удар срещу отбора на Швейцария. Ето това очаквахме. Макар и по-слаби, не се предавахме до края. И ето, пълен обрат срещу отбора на Швейцария на стадион Васил Левски. Ето го това извеждане. Ивелин Попов тук не загуби концентрация. Между трима нанесе своят изстрел. И ето, ето виждате по какъв начин. Обърнете внимание. Прекрасен, прекрасен завършък от страна на нашите. 2 на 1. Браво! Какъв обрат за националния отбор на България. Време е обаче да се защитаваме и да запазим резултата, тъй като отбора на Швейцария до момента игра по-добре. Показа, че е изключително труден, но ние не се предавахме до край. Тук вече трябва да се борим до последно. Напрежението е в краката на швейцарците. Ето я победата на стадион Васил Левски в първата среща от квалификациите. Националният отбор на България печели с 2 на 1. Започваме с успех начело на националния отбор в битка, тежка битка, домакинска. Да видим и статистиката. Мисля, че имахме 2 точни удара, от които имаше и 2 гола. 3 са били ударите и 3-те са точни. Спас Делев е играч на матча. Виждате, швейцарците надиграха ни тотално, но ние ги победихме, което за нас това е важното, да биеме. В следващия епизод играем срещу отбора на Швейцария и после си започваме кариерата, приятели. А аз отивам на работа, защото вече е 8-8 и нещо, дори закъснявам, нямам време за повече. Надявам се да се абонирате, да дадете камбанката и да продължавате да гледате кариерата с Манчестър Юнайтед, както и кариерата с националния отбор на България. До нови срещи! Чао!